А за такси то е удоволствие да се кара това. О, тя изгасна. Учебният ви автомобил е Ford, всъщност модела преди този. Бихте ли се насочили към новия Ford Focus? Да, разбира се. Ford се е доказал отдавна, че прави добри автомобили. И надявам се и този, който пробва в момента да е такъв. Вау, 6, 5, 4, 3. Това не е за гледане. Ще ви кажа. Вау. Излита. Излитаме. Чакайте така да изпробвам малко. Да, много върви това. Но една кола не трябва само да върви, тя трябва да спира, а това спира, да. Да. Двигателя е на 100% дизел. Мисля, че бензин е това. Бензин. Сега не. Аз мисля, че е бензин. Не съм много сигурен, но поне работи като бензин. Това самолет, бе. Това си е самолет, направо. Бензино е това. 1,6 може би мотор или 8, не повече. Мисля, че е 1600. Според мен, това е 1620 стандарт за този вид автомобил. Малко... Явно технологиите са напреднали доста. 1000 кубика. 1000 кубика, да. Не мога да бъде. Добре, за 1000 кубика. Моля? 1000 кубика един мотоциклет, не така. Мисля, че не съм сигурен. 120 коня. Еднолитров двигател, 3 цилиндра, 125 коня. Тя е скоростна. Какво усещането ви сега, след като вече знаете, че... Изненадан съм. В момента се движим с 100 км и колата почти не се усеща, че е с 100 км. По нищо не усещам, че управлявам автомобил с 3 цилиндъра. Сега от 1000 кубика и то с 3 цилиндъра доста изненадващо. Ако нека ми го разказваш, нямаше да го повярвам. 3 цилиндров Ford, бензин. Това е традиционен двигател. Опа, и угасна. Предполагам, че тази има система, която контролира това нещо, тъй като натиснах съединителя и тя отново отегли. Всъщност това е старт-стоп системата на Ford. Новия Focus спира автоматично, за да пести гориво на светофари. Това е много добро. Това е за пръв път го чувам. Това гасене направо убива. Било в добрия смисъл. Да, много бързо гасне и много бързо пали. Супер. Това е най-вече економично съображение, може би заради там емисиите на въглеродни двуокиси, така нататък, заради околната среда и нещо такова, сигурно. Освен това пести гориво. Доста очудващо. Моментният разход показва 4. Да. Тя е много икономична. Ако наистина това е вярно, което показва, тя ако се въведе за таксиметров автомобил, тя не трябва да... Защото при нас, слагаме газ, метан, по-евтино гориво, че много караме. Днеска 200 км да минеме в града. Доста изненадващо. Но приятно изненадващо. Между 4 и 8 и 5. Среден разход. Бензин. Да, бензин. Много интересно. Аз това не съм го чел дори по научните списания. Звучи страхотно. Знам, че дизел автомобили ги правят много икономични, но за бензина не съм чул за това. Бензино със сърце на дизел. Страхотно е. Удобството е страхотно. Волана е удобен, страхотен е. Чувствам се като в капсула за така космическа малка, като на видеоигра. Много комфортно. Точно такова усещане, като е видеоигра. Първо ме впечатли външния вид. Вътре също ми допада много. Има и гласови команди, освен круиз контрола и другите неща, управление на телефона. Първото, което ми направи впечатление, много удобната седалка.
Значи тя ме прегърнала точно по тялото. Аз като го бях в началото ми, като го бях казал, то стори ми се мъничък. Но той въобще не изглежда да е мъничък, но мястото е много комфортно. Чувствам се като състезател. И така ми се връща някакси желанието да карам, да го настъпвам. Обаче това аз не мога да повярвам, че 3 цилиндра тази кола. Интересно как си извадили 100 конски сили от това нещо. Дори 125. Това да не говорим, да не? Просто не мога да повярвам, че тази кола е 3 цилиндрова. Просто такъв раз на този автомобил, това е доста пъгъв автомобил. Но този модел бях изненадан, че е еднолитров, че разполага с тази мощност. Поне така обдена, така тайнственост, мисли да не биде някакъв хибрид. Да има нещо, я водородни клетки, я акумулатори, я нещо подобно. Но това тук за изгасването направо ме сбърка. Не знаех, че го има на живо. Че съм го само по списанието. Стига само поддръжката. Не знам какви са цените на частите, консумативите. Предвид факта, че е бензинова, излиза по-евтино. Да, и остават пари за частите. Горивото. Колко по-караш, толкова по-икономисваш.